Един ден, когато змия пълзяла под навеса за инструменти, докоснала се в Трион, който бил на земята и се наранила. Мислейки, че е заплаха, тя се отдръпнала и захапала Триона. Наранявайки тежко устата си, заслепена от гняв от нараняването, тя решила да отмъсти на Триона, като го задуши, така че се увила около Триона и започнала да стиска с всички сили. Горката змия продължила да се реже, докато не умряла. Само ако беше пренебрегнала порязването и беше продължила, щеше да остане жива. Поуката от историята е, когато реагираме дълбоко с гняв и осъждаме онези, които са ни сторили зло, в крайна сметка нараняваме само себе си. В живота понякога е по-добре да игнорираме някои ситуации и обидите на хората, защото последствията могат да бъдат необратими и катастрофални.